пред Божиите врати. 27 декември 1872 година. Какрина хамчето трепери, срамът го срина в кръста. Белязан ден пред Божиите двери и дяконът се сля с вечността. И тази нощ звездите не заспаха, земята грейна като пищен храм, събуждаха се всеки дом и стряха занданите апостола Бесам. Не го смути ни е тъган ни зима и вярата си чиста ни дари, та българинът огън да си има, запален от зорницата в зори. Не го изплаши черното бесило и крачка не отстъпи той в страни. За теб, родино, даде всичко мило, за светлите народни бъднини. Издига монументи тишината, залитналия с птиците орел. Народе мой, предавай на децата да следват благородната му цел. Искам така да се получи просто вълча. И още един път искам да благодаря не толкова за чая, за кафето, за топлата длан и за топлата покана, която събра душите ми, за да възкресат това, което носим себе си. Благодаря. Много добре казано.